Здравейте, хора. Сега в момента сме в колата и аз съм от Перник и както знаете, всеки град украсяват. И тук съм сега в момента на едни магазинчета. И се чуда кога сменят, не да сменят, а да махнат коледната украса. В момента сме 10 ноември. Да, в момента сме 10 ноември и ще чуда кога се сменят тази украса, кога ще е махнат украсата, бо от бая време не са я махани и те я поставиха некъде малко, мисля, че се поставя на Никуден и не знам точно кога ще я махат, ама доста време седи. Между другото, тук е пълна лудница. А в момента е 5 часа. Да. Да, това мисля, че ще е шорт, ще го кача като шорт. Най-вероятно. Ще видя. Така че, поговорихме си малко за колената украса. Напишете в коментарите кога ще махат, кога мислите, че ще я махат, защото много време седи. Така че, поговорихме си малко, може да оставите един лайк и чао!